За децата по земята най-хубаво, когато има коледни празници. Живи и здрави! And a happy new year! Че ни покани да свириме тази хубава сцена пред прекрасната фигура на Айсфеста. Част от скулпторите ги познавам лично. Къде е Дидо? Дидо, велик си. Искам да направя едно съобщение на 28 четвъртък. Може би сте прочели вече в 11 часа на Текето. 23-годишният Теодор ще приплува езерото за събиране помощи за болно дете. Така че ако нямате какво да правите, а дори да имате, но той се стори по-значимо. Заповядайте на 28 декември, четвъртък, 11 часа на Текето. Всеки да даде своята лепка за спасението на едно момиченце.